Това ми е любимата улица. Клеят. Да, приказка просто. Бавно. Ето това са не особено заможни къщи, средни такива. Какво говориш? Бунгалашки барака. Къде говориш? Това е за колко спомници? 700, това е 1 милион къщи. Минимум. Единото района е такъв просто. Ето това са този тип, който се нарича таунхоум. Градски къщи, такива като... Таунхаус. Таунхаус, да. Грешка. И ето. Ляво, ляво, Отново. снимай ляво. Това е къща, да, това е гръцката църква. Той е цял културен център гръцки. Днеска, понеже Великден, утре е Великден. Адвокате, ние не отиваме ли малко рано на църква? Утре няма да мога да отидем, утре съм много бизи. Да, ето. Снимай там, увеличи иконата. Това може да е интересен надписа за брат ми. Какво пише? Това пише... Евангелисмос де Теотокос. Теотоко. Чакай. Евангелисмостис... Да знам. Тео е Господ, бе, Теотокос. Какво значи? Ами не знам. Адвоката той се мъчи нещо гръцки да учи. Няма си друга работа. Снимай горе това Параклиса. Ето Параклиса, самата църква. Тук не знам какво става през това стъкло, дето снимал. Снимай надписа Евангелист. Чакай, ще сляза отново. Теотокос, не дей си отзад, че слезе. Добре, окей. Добре, давай. Чакай. Ето надписа. Егалисмостис Теотоки. Мисля, че по-скоро се чете. Теотоки, да. Да. Това значи Greek Cathedral of Annunciation. Annunciation, какво значи? Не знам, някакъв религиозен. Обожествяване значи Annunciation. От Теос идва от думата Господ. На гръцки. Я чакай момент тук да видя това. Ето го. Дай нататък, напред малко дай. Отново горите Тилилейски. Снимай църквата. И тук е църквата, да. Само че сме много близо и не знам какво се вижда. Такъв византийски стил със сигурност. Попа снимай. Даже има и поп. Попс. Има и православен поп. На всичкото отгоре. Обаче кара американски токмак. Да. Това е. Така че това е цял център православен гръцки. Как се казва? Пантократор ли се казва? Пантократор. По името на самия Пантократор, оригиналният е в Атон. И е един от първите манастири. По-скоро е в Константинопол, бих казала. Да, и Пантократор значи... Спирам, че ми остават малко секунди.